са поводите да организираме това събитие. Първо, да отбележим 203 години от рождението на гениалния според Вазов Георги Сава Раковски, идеолог и родоначалник на нашето организирано революционно движение за освобождение от турско робство. И вторият повод да открием този скромен паметен знак в негова чест и да почетем паметта му. В основаването на първата и втората легия в Белград той поставя началото на българската армия, чието знаме е сегашният трибагреник, който в последствие става символ на българската държава. Недоумение буди обстоятелството, че в днешно време той остава в сянката на Левски и Ботев, докато те са неговите последователи, но искрата е запалена от него. Поклон дълбок, поклон пред паметта на вожда за освобождение на България от турско робство. Нека бъде вечна паметта на този велик българин и неговото безсмъртно дело да служи за пример как се защитават националните интереси. Нека винаги помним неговия девиз: любовта към Отечеството превъзхожда всички световни добрини. Още на 21 години Георги Раковски е осъден на смърт заради това, че се опитал да се включва в бунтове за освобождението на родината. И благодарение на своя интелект, благодарение на помощта на Гърция, той успява да избегне тогава смъртното наказание. Той кръстосва Европа, Русия и търси помощ от великите сили от свободните страни, които да ни помогнат за нашето освобождение. Аз се радвам, че да припомниме, че господин Георги Милушев, след като откри паметника на Левски, след като той го финансира и инициира, това е втората негова инициатива, която е реализира след много сериозни мъки и упоритост. Днес, 4.4.24 година, град Смолян, област Смолян, се състоя процедура за дарение от една страна семейство Георги Милушеви, Тодора Милушева, Русица Милушева и семейство Киро, Иван Васен и Венера Арсенова, наричащи за кратко дарители. От друга страна, Министерството на отбраната, представлявано на местна основа от дирекция военни клубове и почивно тяло по град Пловдив, представлявано от Йовчев Дандаров, 121-и Алпийски полк Смолен, представлявано от командир Стефан Димов, военен клуб с управител Анастасия Петкова, наричани за кратко, дарени за следното. Дарителите даряват на дарение плюс паметник на Георги Сава Раковски, оставят в двора на военния клуб Смолян, булевард България, номер 77, на стойност 22 лева. Венци и цветя се поднасят от Община Смолян, Общински съвет Смолян, Военен клуб Смолян, областен управител Захари Сираков, Регионален исторически музей Стоил Шишков Смолян, Пенсионерски клуб Орфей Смолян, Езикова гимназия Иван Бажов Смолян, Родовски драматичен театър Смолян, профилирана природно-математическа гимназия Васил Левски, Общински съвет на БСП Смолян и букет от Корнелия Нинова, председател на Българската социалистическа партия, Военно окръжие Смолян, Съюз на офицерите и сержанти